Виждаш ли това, което държа? Ти си убил овца. Беше в мен, като влязох в сървъра! Ти си убил овца. Не, не съм! Някой ме е натопил! Е, онова прасе и там ме е натопил! Дай заедно да убим. Опа, извиняй. Ето прасето ти налага сила! Не мога да повярвам, то е убил овца. И здравейте, приятели! Аз съм Крас Разбеге. И с мен днес е Суинки и това, де, което... Де, твачете, клиенти! Аз съм Суинки! И тук с мен е Крафтардас БГ и намерих Айрон. Ко? Къде има? Къде има Айрон, бе? Следвай му. А, чакай, само ти... Къде има... Ела. Баси хакер, врач. Какво хакер, бе? Виж на колко очевидно място е. What the fuck? Да го щупя ли? Хора... Не, после ще го счупим. Днеска сме късметли. Да бе, значи, че само направят таймсет. Гледайте само какво чудо беше той като джойнваше. Направо ви към хора магия. Да бе, на него му падна хелта. Да бе. Има... Какво правим? Трябва да игнорваме роднините на Луни прасе. Да. Ома гъле, баси бъгнатата вода. Нали? What the fuck? Само на мен ли ми я дава така бъгната? То е заради тревата. Не. Махни. Омага, махни тревата и виж какво става. Вау. What? Окей, okay, но... не дей. Не дей просто. Просто си чупи. Просто чупи. Малко не мога мръдна. Why? От течението. Малко само ми, да ме извините, малко ми лагва, понеже... Малко ми е бъгнал в момента компа. Понеже съм... Малко ли? Малко съм включил много неща. Малко ли? В момента играме на едно и 10 с мен е Сланко двата трактора. Вече разбрахме. Сланко да. Двата трактора. Е, окей. С него ще правим сървайвал. Няма да го кръщаме още. Знаем как. Ще го преименуваме... Първият клип ще го преименуваме в по-преден, по-нататъчен период. Винаги съм се чудил дали има... Защо си направил втори крафтинг? За ачидмент. Винаги съм се чудил дали има дума нататъчен. Аз ще направя кирка и ще хода да счупа малко камък, за да... Кой няма да го прави? А? Кой няма да прави това нещо? Не, аз ще хода за да взема малко камичок. И след това да ми направиш на мен кирка и аз да взема айрана. Да. Че, колко е две атак? Омага! Атак спида е 1,2. А демиджа, ако е слово атак е 2. На дъма, дърва кирката. Дърва кирката. Къде отиваш без мене, бе? Да чопа камък! И да ми вземиш шара, на който аз намерих. Който е в света, който аз създадох. Мисля, че знам защо го има ония бък с водата. Да ти кажа ли? Защо бе, аз вече почвам да чупя айрон. Еми, понеже барнах малко настройките на света и направих нивото на водата с един левел по-нагоре. Що? Ми, де да знам. Обичам принципно да наигра на дефолт светове. Принципно обичам поне една настройка да барвам. Чак сега ли го взе този ачидмент, бе? Айрана изчезна, само ти ще ти кажа. Смисъл? Няма го. Дисапирна са. Вау. Ето ти 4 айрана. Та предлагате в коментарите наистина имена и в моя клип и на Дени в клипа. Нима наречай Дени на клипове. Окей, Дени. Ще майко, бе.
Брат, ако продължа... Убих овца! Не ме съди! Ще плаче, убих овца, хора! Как може бе? Абе, имаш и дърво, необработено. Необработено. Не имам обработено. Мама ти. Но знам къде има кол. Е, да, туда. Е, там долу ходи. Ходи. Да, и сега. Де не, ела тука. Чакай. Ето вече ти е пи***. Ето тук вече ти е пи***, мама. What? Чакай една секунда. Тук вече ти е пи***, яко мама. Също скажете дали имате нещо против Keep Inventory-то. Аз лично нямам. Но ако... Аз нямам. Ако вие имате нещо против, кажете, ще го махна в други епизод. Те ще казват, ама вие хаквате бе, хакерчета мазли, не... Дени! Да? Спри да псуваш! Е, не, казах ти, ако спри не да... Не е добре за здравето! Не е добре за здравето! Ама, ти знаеш, че като псуваш, проблема се размножава. Що? Дали майка ти да... Ей, сети се, нали? Да. Е, раздвояваш проблема! Изключил сексология. Абе, брат! Сериозно, спри да говориш. Виж какъв ачидмент сега ще взема. Гледаш ли горе? Гледаш ли чата? Да. Найс, а? Аз имам вече 4 вълна. Айри, вземи го сега твой ачидмент. Ай, твой рете, да. Че да си направя легло? Аз ще направя ран меч. Аз съм... Аз съм нуб! Направих си легло! Еми аз съм нуб! Какво да направя? Айде си мая рана, дете в печката. Абе имам братва, ще го махна, ти си мая рана. Не, аз съм нуб, не знам какво е братва. Ей това, кое държа. Ааа... Хубава се... Зими я рана. Хубава се кира. Браво! Йей! Сам са уфани. Сега ми го дай, що те моя. Мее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 ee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 
да не е тука по-на... Не, ще експлорваме, ама нали трябва да си направим някаква база за първата нощ. Е, аз знам каква. Дори съм набрал материали за нея. Махам печките. Да, смъкни ги малко по-надолу. Махам си своите оръжия. Да. Защото ти мене без скин ли ме виждаш? Без скин та виждам, но с кейп. Е, да, да. То кейпа някак да не го виждаш. Дай ми съм кавалстон. О, брат, на тази вода, къде я чувам отгоре, ме се пика, брат. Не се ебам. Е, не и сега. Ухо-хо, нещо те бие. Не знам какво е то. Ударете лайк за сексологията на Суинки. Ударете лайк за електричеството, което Суинки донеси. Енерго Про. Искаш ви... да пръдна? Не! Искаш да се изсера в Майнкрафт? Се ръгат гъба, брат. Аз се изсрах малко. Малко, да! Малко, само от някъде 3 метра. 3 квадратни метра някакъв. Между другото, кажете ми в моя епизод сега, дали искате в третия епизод на Captive Minecraft, CrafterDustBG да ми бъде гост. What? Какво е Captive Minecraft? Аз знам, че всички нещо се побъркаха и само на това снимат, ама не знам нито за какво става въпрос, нито нищо. Ами, като взимаш ачидманти и един бордер се увеличава. А. Интересно е. Да, знам, чувал съм го. Що не искаш да снимаш на него? Не знам, хората няма да искат. Как няма да искат, бе? Той е най-гледаното. Хора, утре ще има епизод на Captive Minecraft. Не, възвикът се няма да е утре, но... Ще... Други ден. Се някога. По други ден. Клипа вече е 10 минути. What the fuck? Кеф. Слънцето още не заляза. То бавно-бавно се движи по небето.
плува в облаците си. Като праднята ми. Абе, развали ми е момента. Абе, хора! Момента, не знаете, че на Egg Wars, на Egg Tour, карите да го кажем, клипа ми вървеше с 13 FPS. Момента, буквален смисъл, ми върви с 25. Мене ми върви с 50, 60, 70, 56, 55. Are you going to make me? За снего той уби овца! Не! Аз имам само една овца. Те тука са имитатори подлед гадни жалки. Ей, той пърсе ще умре, защото беше свидетел на всичкия тос. Турмоз. Да. И той пърсе ще умре, защото нямаме запаси. Арде! Ще убие една овца. Аз, хора, малко скипнах 1.9, но не ме съдете. Не, не си го скипнал. Скипнах 1.9. А те си го скипнал. Ми не съм правил survival. Е, да, да, ама... Не, всъщност си правил на снапшот на 1.9 прави. Е, сайни survival е подробност. Ей, забрай да взима чидманта тайм с трак, изчакай малко. Чакай, трябва ми още дърво, това за нищо не стига. Аз имам дърво. С това и газа не мога да си обърша. Нали, като пръдна трябва си обърша газа. Може да го кръстим в Fart Survival. Да, всъщност не е лоша идея. Нали? Само де... Не е лоша, много е лоша. Епа, бъркам ли? Става нож! Браво, аз имам за 3 легла материал. Е, сега ли го каза? Убих 2 овце. Ей! Защото не ми каза. Time to strike. Отивам сега да бия крави да ми дадат кожа за броня. Скип инвентор ли сме? Да. Добре. Що? Що тям да се бия? Аз ако искаш е сега те викна да спиме. Заедно. Ей сега, чакай само да взема малко. Да спиме мал... заедно като гейл, е. И сега ще апортна до тебе. Не, това е чит. Е, не. Само при спешност, няма да се портваме, е така за фън. Добре, ако при спешност аз ще извикам да ме апортнеш. Не. Нямам предвид, ако някой се загуби или такива глупости. Брат, без да исках ми бъгна и видях една овца като крава. И я убих. Вау. После на клипа не можеш да го видиш. Защо? Защото те излъг. А, дърво, порасна. Айде, идвай. Е, исках да щупя дървото. О, колко е красиво. Аз се чудя дали да ползвам скриншоти или да си ги правя с майниматор. Кое? Да, ще си ги правя с майниматор, защото света, хора, света си е мой и ще си ги правя с майниматор. Тъмне е ли те, за кое говоря? А. Там има нещо. О, мага, слайм! Къде бе? Аз отивам. Ела само да преспиме и ще ходим. Къде? Аз го видях, видях как викам вода мърда и гледам, а, то слайм било. Е, гад, о, мага, виждам си кирката. И виждам брадвата в ръката ти. Мим, да. Маги... Няме, виж. Ду пауър! Абе, ти от Айран я направи, бе? Да, не. От Айран се я направил. Да. Че да го... Че го кюна за XP и плячка. Мри в кофа! Рипин кофа! Ти чули си моя нов израз, бе? Ripping кофа. Аз ще направя така те иска между другото. Къде да пише на нея Ripping кофа. Между другото вече можеш купувати тениски. Не, още не. Казах, между другото сега можете да купите тениска. Къде спратите SMS на... На пълно рандом номер и напишете аз съм Да. Са представиш си. Кой ме цели бе? Ей, хънтър! Тия овце много ма кефят. Мене лианите ме кефят, защото съм ги попроменил малко. Ах, ей, педал! Ей, имам стрели. Аз обикалям. Ти виж и слаймове. Ти на моя клип ще го видиш слайма. Okay. Това са ми любимите цветя. Ти шу. Ето ме бе, зад тебе съм. Нямам минимап. Нямам минимап, което е тук. Маш ли храна? Ще питаш още веднъж. Да. Имам, ама не е пепечена. Пепечена, да, пепечена. Не е бат. Хаштаг baby talk. Talking. Уоу, паркур скилс, да.
Що е? Какво направи? Абе, аре само да не се отдалечаваме много все още. Е, аз знам пътя. Е, ние имаме спаун, тъй че... Да. Еми... Гати, как не обираш XP? Тъй ли? Аз мислях, че обирам. Прасетата и кравите са най-добри за храна. Аре, мри бе, свиня жалка! Къде, къде има крави? Тъкъпа в шкембето. Направи ли Time to Strike Achievement-а? Тоест? Да крафнеш меч. Аз меч не съм, крафнах си брадва хода за дърво. Ми е, имам крафтинг тебе, все си имам и дърво. И тука стои едно грозно дърво, което ще счупа. Да, аз го сложа. А, не бе брат, защото сме 100 човека тука. Може минаш да си обираш гъбки между другото. А, първата крава. Не първата, аз убих вече една. О, не. Бия крава в вимето, яко. Виждам още една крава. Там къв готин баям! Аре, после да ходим там. Мъшрум! Не, аре първо да си направим първи епизод към 20 минути да ги правим епизодите и тогава ще ходим после. Идваш ли насам? Ами ако мога да мръдна, сам да убия една крава. А, в момента ако се питаш, що ми взима дими, защото съм горен. Люби, изящам нещо. За, сега бия една крава, ако спре да спринци. Добре убих я. Бързо. Да хора, не знам, кажете ми, аз мисля тук да не изрязвам много, най-много тъпи моменти да изрязвам, понеже това... Не знам хора, не знам, кефи ме как започва този сървайвал, не знам за вас. Пръц. И кажи още веднъж пръц. Не казвай. Пъ? Не искаш ти да имитирам... коза. Уха, колко кол намери. Идва, имам нещо специално за теб. Омага! Къде си? Ела. Къде си? Къщата. Пред войната на къща. Виждам те. Знам, там има много елага са, бедени! На другата страна! Баси без ориентиране си. Ми, аз съм се намалил чънковете. Че, аз на колко игра, бе? На 15. Хайде, на 16 ще ги сложа. Аз играя на 7. Да бе, и сега ще ми даде едно треспонди, глад. Не, 32, бе, вие луди ли сте? Аре, 18 ще ги остава. Е така. Вземи. Hello. Yes, манджа. Манджа за гост. А, само една ли, бе? Но си стиснат, бе. На, бе! А, аз трябва да слагам там да се пече. На! Кефиши. Я че да си крафна нещо яко. Малко съм отвикнал да крафтвам, защото само его разбате. Така, чеса. Меч. Тука. Лопата. Тока. И... А, чакай, забрай да направя нещо. И кирката е тая тук. Е така. И тази ще се държа във втория, такова за всеки случай си имам. Значи си взема и храна. Аре, оставам ти тук да фармиш. Аз се връщам след малко. Аз тям да взимам кол. Аз не говоря много силно хора, после ще се увелича. Дени, после ти ще ме увеличиш ли? Да. Всъщност не аз те чувам перфектно, аз трябва сам. Не, той аз се чувам, да има. Аз трябва да се усилам. Да дръпна малко на сам микрофона. Е така. Е, ти си сбуете, аз съм с хеца. Ама ти за кол ли отиваш, бе? Не, отивам нагоре, че ми е... Е, това е мега якото място, брат. Чакай, ще си го скриншот на затъмнял. Брат, аз вече направя такива нобарски тъмнели. Аз отделям по близо 15 минути на тъмнел, брат. Повярвай ми, налага в компютър толкова ти отнема. Само за да направиш един нубарски. Като моите. На кой лего съм аз? Моля ви се хора, адски много ви се моля, ако знаете как, в коментарите. Но, чуйте, аут. Ще стане ли нещо? Shift, Hayden, FPS, out, Hayden, for here... Да, искам да видя как да си показвам FPS-а горе в ляво. Не, аз не FPS-а. Аз искам това. Координати? Да, координатите. Как да ми се показват, бе?
Как? Как? Нямаме ги, бе. Нещо се беше случило и нещо ми ги няма. Нещо, да, нещо. Моля ви се, хора, ако знаете как, помогнете. Я чакай малко, искам да промня. Помогнете ми с SMS на номер 3005 на... Като напишете текст, аз съм педал. Не, хора, наистина, ако някой знае как да ми помогне. Питах всеки, търсих в нета. Наистина, не знам. Явно... Чанг шо хитбоксес. Тебе ти показва на кой е левел си. Рендър дистанс. Шоу чанг. Чай. Шоу чанг. Адвенс тултипс. Съркалайз креатив спектър. Пауз он лост фокус. Шоу дис лист. Релоуд ресурс пак. Не пиши нищо за FPS. Ще плаче. За координати. Аз съм влизам в една пещера. Чувам зомбак. Къде си? А, ще вземиш ачитмента Monster Hunter. Ма, аз вече убих един. Къде си, бе, зомбак? Нали знаеш, че за да го убиш, за да вземеш ачитмент? Уха! Зомби вилиджер! И крипър! Чувам ги. Идвам. Ето, Monster Hunter. Пусна ми айрон! Ми то сякаш, че аз нямам 5. Не бе, от... Уй, скелета как ми подпука. Как та подпука? Идвам на помощ. Don't worry, I'll save you. Къде си? Гледай го как мазно се прицеля. Ти къде си? Пусна ми лък! Барал. Ма е почти изхабен. И от 50 метра сега трябва да целиш скелет. Да го убиеш. А, тука има толкова много богове! Къде си? I'm getting out of here! Тука има айрон, че само да го взема и бягам. И кол отдолу. Да го взем ли? Кое? Кола. Да. А, да, аз за какво шифвам, бе? Това не са плеери, те ме усещат. Мобовете. Бас, 5 левел съм вече. Абе, човек, ти наш какво беше в... коя версия беше? 1-3 ли бе? Не, кога беше, аз не знам. В коя версия добавиха рудите ти? Да, XP. Не знам. Ти знаеш в началото колко много... колко много ти даш. Не гърми! Fuck you! I hate creepers. А тука долу колко много мобове има... Тука долу колко са много... Оцелих крипер със стрела. Yeah! Два паяка идват! I'm getting out of here. 21 юли, 2... А, какво ми лагна, бе? Някакъв FPS дроп. Да, има FPS дроп, бе, не сега. Има някакви чункове лагащи на някои места. Аз се връщам, понеже се стъмва, хора. Има 8 айрон. 8... Аз съм саднал. 8... Ограбих цигани, брат. Браво, аз съм саднал. Що е? Ела, при мен ще видиш защо. Защо? Идвам. Умря ли? Не, какво? Че да не се загуба. Аз съм много садно човек. Абе, аз съм в някакви снежни... Най-лошото ми... нещо ми се случи. Кво стана, бе? Ела да видиш. Починга. Той почина. Не! Не! Ма признай я какво направих! Дей, няма хилт! Именно! Това е идеята! Зомби! Ма тебе зомби ма преследва! Мамка ти да е... Няма... Аз го виждам, то е някакво лагещо!
да е, я да виждам как. Ма, добре го направих, нали? Да, изкефи ме. Риб. Ти така, ти само смей така кръстиш клипа Риб Крафтър да беги. Да! Аз ти ще го сложа като за кът син. Ехе, забавен. Е, ти има ли познаваш мен, бе? Забавен си. Добре, точвам зомбито още. Имаме доста неща вече. Да, знам. Имаме врата. Имам коридор. И аз идвам натам. Бавно кът. Опа, не насам бе, насам. Между другото хора, прави адвенчър мап. Можете да го очаквате в бъдеще. Лягаме ли? Ми е са, чакай. И ще свършваме клипа като преспиме. Че да сложа жайрна. А, че да видя дали в едно 10 са го направили. Аре. Ако мога легна, де. Не мога легна. А, ето му. Ще го пишиш? Пайс. Бе, да знам. Трябва... Абе, брат. Трябва да им пишеме като заспиш. 7 минути са това, все пак. Та база така ли ще си оставим? Ми, да. Ти махна ли си гроба? Не, но ти да го... Не, не го махай, остави го. Нека стои за спомен. Абе, че да махна и в трито. Напишете ми хора как наистина си виждам координатите отново. И един слънчев ден, може би. Той се замина! Кой бе? Спри, иначе... А не, не, чай, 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 чай. Сикса. А, какъв готин крипър видях. Дай се. Ще те изкейм много. Не че е малко. Ела, ела за малко. Дай се. Ела за малко! Ент. Гледайте го хора, къв е жалко. Трябва да свършваме клипа, бе! Чакай, ела да виж ли това. Не, няма да идвам, трябва да свършваме клип. Ама ти ще изкейм много. Идвай! Искам нещо проме. Искам е сега да влезеш. What? Паднах от едно блокче. Излез в момента. Отиди отвън. Отиди отвън. Искам нещо вида. Да, човек, аз съм с... Обърнал съм си слушалките и в момента отдясно чувам ляво и отляво чувам дясно. Добре, дай да... Значи аз от цялото време, откакто съм си купил Razer... Ще свърша клипа. Чуйте сега хора къв съм смешен. Откакто съм си купил резерките съм ги носил обърнати. Защото хора, аз съм идиот. Надявам се клипа ви харесал. Ако е, дайте пожелателен вот, харесайте, абонирайте се и да. Еми да, хора, то и от мен ще е това. Това беше. Давайте, предлагайте име и... Абе, фарткрафт бе. Тихо, тихо. Аре бе! А, ударихте. И да, аз бях Крафтразбг. Stop doing this, bitch. Stop punching me! Ти ще ми кажеш, уей! Не! Да, хаш ли ми се? Да. Окей, хора, това беше от клипа. Килнахме си. Ако ми заредят чонковете, ще мога да свърша и аз. Окей, тихо е! Това беше от клипа. Надявам се, ви е харесал. Аз бях Крафтър, да ви абонирате, скресите клипа и чао! Не забравяйте, ако клипът ви е харесал, да зададете положителен вот, като натиснете лайк бутона. Също така можете да напишете положителен коментар на кирилица, като това ще помогне на мен да ви отговоря и да го прочета по по-правилен начин. Не забравяйте, че ако коментарът ви е негативен, той ще бъде премахнат, баннат или репортнат за спам.